Господи, слава да бъде на името Ти, молиме Те да ни благословиш, но и да ни пазиш. Ето, един след друг, някои от братята катастрофират, падат. Молиме Те сега за Пламен, който се обади в момента, не се чувства добре, внучето не е добре, майка му е паднала и се е чупила нещо, крак ли ръка. И сега ще отива до болницата, ние Те молиме, придружавай ги. Господи, Ти познаваш тази сестра Веса от много години. Тя се моли, вика към Тебе, но е на пределна, доста напреднала възраст. И ние Те молиме, Господи, да смириш над нея, защото и Ти си казал възрастните човеци да бъдем милостиви към тях, да не ги укоряваме, защото и силите им са ослабнали. И ума им е ослабнал и ние Те молим за сестра Веса. Господи, ако има чупено, да бъде наместено както трябва. Амин. И да зарасне правилно, за да може да се самообслужва тая жена. Тя е сама вдовица, Ти си наставник на вдовиците. Смили се и за брат Пламен и укрепи здравето и силите му. Амин. Помилвай го, Господи, и смили се над него и благослови и цели внучето му, който също има проблеми и е болно. Благослови съпругата му и целия му дом. Амин. Молиме Те, помилвай ни, макар и да сме малко, но ние вярваме на Твоите думи, казваш, където двама и трима събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш между нас и затова Те молиме, Господи, за всяка нужда, която ще бъде представена на това място. Молиме Те, бъди милостив към нас и нека Твоето милосърдие да премине от главите до петите ни и да дойде върху домовете ни и да докосне всички наши роднини и особено у нея, които са в отеснение. Молиме Те, Господи, благослови ни, помилвай ни, с нас остани, ръководи ни, души святи, слава да бъде на името ни, дръжни над името Ти, дръжни във вярата, да не се отклониме нито наляво, нито надясно. Благодариме Ти и поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. За сестра Веса, нали? Веса, да. Видим един автомобил от началото на 20 век, червен автомобил с черен гирук. Имало е нещо разправи, да. Милата. Много ясно. Но не може да я съдиме. Тя се увличаше, така може да седнете, тя се увличаше да говори с покойния си съпруг това, което не бива да бъде. Ако искате, да изпееме някаква песен. Поседи и кажи. Което е на сърце. Да пеем песен. Песнарки да искам. Има ли? Наближава Рождество, започваме. Ми да, започваме от тях. Тиха нощ? Тиха нощ. Само че нямаме песнарки. Не, не, има... За трябва папка, май трябва по нещо. Изведа се тиха за папка. Не. Ей, това ме се обиш. Тиха нощ, свята нощ,
Може,
докато ако късна от 7 няма да идват. Моля? Аз като ги слушам, като и късна ми от 7 до 9, че ме късват. Примерно, Мара Божова, други вика, то е да, много късна. Е, много, а на поли да не бада, ако са от 6? Е, не, не ходят от дружба. Дружба кой ходи? Аз ходи. Никой не ходи. Еми, и ти ходиш. И доктора. А в дружба там при този Юрий, кога си са бил? Неделя. Ама колкото са? От 6. И там е късно. И от там е 6. Еми там е 6 как? А виж какво сега, 6 е хубаво. Малко по-рано ще тръгва. Или да рече... Или пък от 5. А, или 6 и половина, да? Е, там, който на работа не може от 5. И си на работа. Е, да оставиме мен, аз... 6 и половина? 6 и половина. 6 и половина. 6 и половина, да. Малко се по-точи. Ти ми късно 6 и половина. Да знаем, защото аз... Защото той се един се... Галопирам като... И галопирам в нива, ме си бил. Жерлеца Равски. Ами, днес е наведение Богородично, така ли? Да. Брат Христо, дай да си да го говорим. Евангелските протестантски църкви правят една грешка и не зачитат майката на Исус или зачитат, ама ако не е писано за нея в Библията нещо, нищо не признава. Обаче, ние знаем от писанията и не само Библията, но и другите светоотечески писания, че в първите векове тя е била на голяма почит и църквата е празнувала нейното рождество, нейното въвеждане в храма, всичко това не е записано в Библията, но го има и го вярваме, че е така. И затова ще прочета това, което е в житията на светиите. Ние знаем пак така от историята на живота и на света Богородица, че нейният баща Йоаким е бил много отчаян, майки също не са имали деца, а в Израел това е било причина да ги хулят, да ги подиграват, че те са нечестивци, че са грешници, затова не им е дал Господ дечада. И той е изплакал, когато е пасел овците в пустината и му се явява ангел Господен и му казва, че ще му се яви дете, момиче, от което ще се роди Спасителя и всичко това се изпълва. Но когато това момиченце на 3 години, майка му, света Ана, защото нейния съпруг вече си е преминал, завежда дъщеря си в храма, какъвто е бил обичая за евреите, за такива деца, които ги посвещават на Бога. Той тук има в България, нали, децата ги посвещават, но ги остават там. Казват, посвещавам го на манастир или кой си, обаче не го остават там, а просто казва, че го бъде. И така в житията на светиите се описва този случай, когато Света Богородица, детенце на 3 години, я въвеждат в храма. Когато пречистата дева навършила 3 години, праведните родители изпълни обещанието, което дали пред Бога преди още тя да се роди. Затова тържествено въвели своята дъщеря Вероимския храм и я посветили на Бога. Древните отци на църквата, като възпяват въведение Богородично с свещени песни, разказват как Йоаким и Ана събрали своите роднини и приятели, млади девойки със свещи в ръце, вървели пред светата от... От Роковица, но тук е грешка. Има
не нока повече. От Роча, от Роковица. От Кроковица. Грешка. А след тях родителите водени пречистата Дева и я въвели в Иерусалимския храм. Първосвещениците и служители в храма ги посрещнали изпеяне на свещени песни. Свети Герман, патриарх Цареградски, в една свещена песен влага такива думи в устата на света Ана. Света Ана, майката на света Богородица. Принасям на Господа мой обет, произнесен в скръб чрез моите уста. Затова събрах свещеници и сродници и им казвам: радвайте се с мене. Сега се явявам пред вас, майка. Довеждам дъщеря си и я предавам не на земен цар, а на Бога небесния цар. Светата Дева била посветена на първото стъпало, поставена на първото стъпало пред храмовия вход и за почуда на всички присъстващи, неподържана от никого, тя се изкачила свободно на 15-те стъпала и се спряла на най-горно. Първосвещеник Захария въвел пречистата от Рочица в Светая Светих, където влизал веднъж в годината само първосвещеник. Праведните родители принесли даром в жертва на Бога и след това, като получили благословение от свещениците, се върнали в родината си в Назарет. Света Дева Мария живеела при храма, там в отделни помещения живеели млади девойки, посветени Богу, също така и вдовици, които служили в храма, подобно на пророчицата Ана. Тук живели също странници и пришълци. Към тях се присъединила и света Ана, майката на света Богородица, която овдовела скоро след въвеждането на пречистата Дева в храма. Но тя живяла кратко време със своята пресвета дъщеря, скоро след мъжа си и тя починала. Светата Дева се възпитавала под надзора на по-възрастните благочестиви девойки, опитни в светите писания и в ръкоделията. Тя усърдно се е трудила, непрестанно се молила, обичала да чете светите писания. Но такъв начин тя се готвила за своето високо назначение. Църквата я нарича прекрасна зора, от която е изгряло слънцето на правдата. Дух Святи, говори свещената песен, осветил тази, която пребъдбала вътре в храма и била хранена с небесна храна. Когато пречистата Дева стигнала до възраст, на която девиците, които се възпитавали при храма обикновено, се връщали в света и се омъжвали, свещениците поискали тя да постъпи по същия начин. Но Пресветата Дева им открила своето желание да посвети себе си Богу и да не встъпа в брак. Тогава те по внушение на Святия Дух е сгодили са престарелия Йосиф, роднина на нейните родители. Той станал покровител на пречистата Дева и уважавал обета, който тя дала пред Бога. Той е братовчет на Дева Мария, те са от един дядо фактически. Иконата ведение на Божията майка представлява 3-годишната света отрочница, възкачваща се по стълбите и влизаща в храма. Изобразеното на тая икона събитие трябва да ни внушава желанието да видим децата си в храма. От малки години да ги учим на молитва и послушание на Светото Писание,
за да могат и те да растат благочестни и все по-високо да се издигат по стълбата на добрите дела и благочестивите помисли и духовно до християнските добродетели. Така че този ден е определен за ден на християнското семейство, а и на християнската младеж, а и на християнските деца. Те трябва да празнуват, или трябва да празнуват. Така може да седнете и да поговорим по този въпрос и после пак. Нали има да погледа? Да, да погледа. За съжаление, голяма грешка е на християните в България, че те считат, че децата им не разбират ни живот на църква, когато пораснат, тогава ще се определят, но не е така. Ето, ние сме с брат Тодор Патриков, бехме в четвърто училище в Дружба, и там уния родители, които искат дали дават децата си, има пожелание, вероучение и питахме учителките, има ли разлика между тия деца, които учат вероучение и уния, които не учат. И 5-6 учителки, разбира се, има. Има разлика. Други са. И там една от учителките каза, душичките им са други. А друг учител казва, идват някои родители, какво правите с детето ми, бе? Защо? Ами вика, аз ако се упълвам, вика на мъжа ми, детето вика, майко, трябва да се покораш на съпруга си. Не може да се покораш на мъжа. Вика и се обличават. Но това не е най-важно. Най-важното е, че децата се освещават. В храма се освещават и станат други и носят благословението със себе си. За съжаление, също така голяма част, не всички, голяма част от евангелските църкви читат, че децата не разбират, не вярват и не биват да бъдат кръщавани. А това е грешно. Методистки, старите евангелисти, методисти, конгрешани и други евангелски църкви кръщават деца. Но 50-ни баптисти, не знам още някакви, които са по-Божия църква, не, те трябва да пораснат, трябва да бъдат спасени и тогава да направят завет с Бога. Ние не правим завет, Бог прави завета с нас. А когато бащата, какво направиха тогава? Ева Мария ли направи завет на 3 години с Бога? Или родителите казаха, или майката каза, посвещавам чадото си, което ти ми даде, посвещавам го на Бога. Посвещавам го на Бога. И това посвещение е законно ли? Законно и е във сила. И това е голяма грешка, че протестантите не кръщават децата си, чакат и ние сме свидетели, аз съм свидетел от такива деца. Когато съм посвещавал тия семейства, децата им се молеха като ангелчета, некои имаха видения, нали, чувал съм 10 годишни, 6 годишни. Нали, аз съм ми казвал тия видения, повтарям ги. Едно от тия деца беше на 6 години, ангелчо от Димитровград, ние се молим за дядо му, вярвай брат, вярвай, Господ е силен да ти цели, вярвай. А той мъкне един стъл, толкова беше, на 6 години, занесе, дядо му беше грамаден, може би 2 метра старец, стои стола за него, седна на стола и казва, дядо, ако не се покаеш, не само че няма да бъдеш изцелен, но няма и да бъдеш спасен. И дядото като изрева в църквата, ой Господи, имало съм грешен. От Бога ли беше това? Дете на 6 години. И ние се стъписваме.
Другия случай беше с катето 6 годишна в Конгрешанската църква. Брат Георги Папазов от Зърчето дойде с една дрешка и вика: Бонка е в болницата, в родилното, детето е мъртво. Тая нощ и правят операцията, да си помолим на една дрешка. Операцията да бъде сполучлива. И ние се молим на дрешката и това дете дойде по пътеката и идва при мен и вика: Чичо Пешо, можеш да кажа нещо? Кажи, като. Когато вие се молехте, аз видях едно момиченце, което ритка и из вратата и си излезна да си играе. Обаче кой от нас е повярвал, не знам. Но Георги Папазов носи дрехата, тя слага на корема си. След малко идват екипа да я взимат за операционната и така казва: няма да се оперира. Ама как бе, ти си медицинско лице, знаеш какво ще се случи, отравена, като те умираш? Детето е мъртво. Докторе, не е мъртво. Бе как не е, ти ли ще кажеш? Аз ще кажа, бе. На то мърда ви карита в корема. И те гледат и какво стана, бе? И ето това стана. 6 годишно е. Те не вярват и не разбират. Кой ви каза, че не вярват? 6 годишни, 5 годишни. И не ги кръщават. Защо не ги кръщават? Друг един дом. Едно момиченце да вижда, както е лежало на кревата си, казва: виждам, че Исус Христос дойде, когато се отвори, дойде и казва: искам да вярваш в мен и когато пораснеш, ще те благословя. Много ще благословя. Не вярвам. А питай го това дете, дали вярваш ли, че Исус се снима? Ми вярвам. Друго семейство. Колениче и две момчета имаха. Молят се, Господи, ама молят се с големо сърце. И аз им казвам: абе, кръстете ги тия деца, бе. Защото те пък са баптисти. Баптистите, какво е учението? Човека трябва да се кръст, да се спаси и тогава да го кръстят. А Исус казва: който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те разместват тия неща и така си вярват, че трябва да бъде спасен, за да бъде кръстен. А кой може да каже за него човек е спасен? Освен Бог. Кой може да каже? И може да е сигурен, когато Господ Исус Христос казва: а който устои до край, спасен ще бъде. Който устои до край, той ще бъде. Който не устои, може да има някакви опитности, може да е кръстен и волно, и не знам какво, и духовно, да говори езици, но ако не остави до край, няма да бъде спасен. И тия деца пораснаха и после майки ми и баща ми викат, не искат да се кръщават, единият тръгнал по жени, другият тръгнал не знам на къде и не могат да се оправят. Не могат. Ето резултата. Викат: защо не ги кръсти? Еми нашия пастир казва, че не може. Не може, ми ще отидеш на друго место, където може. И така децата трябва да бъдат въвеждани още от манички, на 3-4 години да бъдат водени в църквата, Бог да ги благославя. Защото ние не знаем какво става в църквата. Вътре има ангели, вътре има свети, има, нали, освен които сме ние, и има служебни духове, които, когато ние се молим и са представени децата, знаете, че апостолите възпираха хората да заведат децата си да бъдат благословени. Както днешните пастири. Те възпират родителите да не заведат децата да ги благослови Господи. Той каза: не ги възпирайте, защото на такива, като тех е небесното царство. Не ги възпирате да дойдат при мен. И като ги водят при тях, при него практически той ги благославя. Разбира се, в комунистическото време това беше заплаха, дали че някой ако си кръсти детето, но аз ще ви кажа един пример, нали, на една сестра ми разказвала нейния. Такива примери има много. Нейният
мъж е бил командир на партизански отряд. Но когато им се ражда момиченцето, те викат свещеника и го кръщава. И тогава ги викат в партията и казват, какво правите, какъв пример давате? И това командир на партизански отряд казва, във вашия личен живот аз не се бъркам, вие правете каквото знаете. Но аз искам моето дете, моето дете е българче, християнче. Това искам. А много хора по това време ги било страх от комунистите да не си. Мой първи братовче беше по едно време началник на стопанска милиция. Две деца му се раждат, момче и момиче, закарвам ги в Долно Камарци и казвам на майка си, искам тия деца да бъдат кръстени в името на отца си или святи да ги. Искам моите деца да бъдат българчета и християнчета. И те са кръстени. Те са кръстени. А християни, родени по четири поколения християни, не, не, няма да ги кръст. Защо? Защо се страхуват? Същото и с това, да не ходят децата на училище, на такива на църква, че от училището може да ги изключат, няма да ги изключат. Аз съм свидетел, когато съдеха братята Димитър и Христо Поличев, нали, седнах с началника на комитета по вероизповедане, той седеше тъга до мен, пред съда, после изменахме, нека пак си говориме, казва, жал ми е за децата на братята Поличеви, защото няма да могат да завършат висше образование. И аз казвам, господин Цветков, има ли конституция в България? Има. Там пише, че гражданите на Народна република България са равни пред закона. Е, равни само някои са по-равни. Вика, няма да могат да завършат висше образование, те се запънаха, не искат да подпишат тук. Нали, трябва да подпишат, да сътрудничат за държавна сигурност. И те ги осъдиха или на 4 години, дори на 6 години затвор. Но и на един и на другия децата ми завършиха висше образование. Нали, няма да стане така. Те плашеха хората, ама сега 25 години, 26 години след тая промена, от какво се плашат тия родители и не водят децата си на църква? От какво? Аз ги гледам, хода някой път в една църква има там, не знам как се казва, да не би пада е въведение във връзка. В Лозен, сестра ми ходи там, примерно, аз хода съм. Много рядко, но там имаме среща с нея, нали, за да отидеме някъде. И ги гледаме, толкова и момченца, момиченца, отива там сам, сяда си, моли се, после дойдат родителите му или баба му или някой. Държат се, се страхопочитани. Когато аз съм бил малък на 7-8, 6-7 години, свещеникът е казал на моите роднини там, това дете ще повярва. И после, когато станах вече комсомолец, и те ми казват, свещеникът каза, че ти ще повярва. Така му се е сторил. Не му се е сторил така. Той е усетил, той е видял, че и казал там на нея ми, влиза, смирен, кротък, а вече е ноче разбира, вика какво става с църквата. Гледа ли иконите, с любов и гледа, не с страх, нали? И това влизане в църквата си има своето значение. Не само децата, но и младежите. А и ние да влизаме по-често в църквите. Така, ако вие имате нещо да кажете за този празник, кажи, брат, ти искате. Да питам, брат Петър, поне си споменал, че 5-6 години ти си живял като някъде към Хаджи Димитър. Не, аз съм живял в квартал Левски. А, добре, към Герена. До Герена. През една улица Герена. Тодор Никуклин, ние сме Константин. Тук от Плодуде има един мост на линиите, веднага след мост на дясно има една черква. Там ли си кръстен? Какво там?
Там ли си кръстен? Там съм кръстен. Съм запомнил, ти в книгите пишеш, че една жена плакала, те си ти разказвали. Когато мен са ме кръщавали, понеже казват сега, нали те не разбира децата, това не е. Когато мен са ме кръщавали, моята леля и баба ми, видели там, че една жена плаче. И те отишли при нея и казали, защо плачете, вие нещо да не правите тук, това не те. Да не би нещо да го грози опасност, нали? Интересува. Тя казала, ама вие не виждате ли? Какво да видите? Ама Господ Исус Христос стои до котелата, купела ли се казва, до купела и благослава това дете. Ама Той е винаги, защото в Неговото име детето се благославя. И какво лишавате децата от благословение? Ами казал ли е Той, че двама и трима къде са събрани, там е Исус Христос? Ами там е. Е как вие казвате, Исус Христос е там, па нема да кръсти детето, защото те не разбира, Исус няма да го благослови. Защо? Лишават децата си от благословение. Това право. Евангелските пастири. Лишават децата си от благословение. И аз ви казвам, че има такива, нали, не един и не два, съм срещал 50-та на църква, децата им са като диви. Бият се, не слушат, не такова е голове. Ме питат защо и питат, кръстен не са. Е, кога? Кога е тая на Анито, дето се карахме. Като отидахме, те наистина като дивната. Бият се един, пърлят. Ние сме дошли хора, махнете ви, хора са дошли, не ви е срам, въобще не обръща внимание. Вика, Анито, защо така бе, твоите деца, защо са толкова невъзпитани? Не е верно, моите деца са най-възпитаните. Вика, кой е възпитано? Хвърлят събубки един по друг, ние сме се събрали. Какви са тия деца? Не са кръстени ли са? Не са. Кога ще ги кръстят? Когато порастат, когато станат спасени. Няма да стане тогава. Тогава е късно. Наглътат цигарите, алкохола и другите. И така. Затова това проповядваме. Кръщавайте децата си. Водете ги на църква, ако искате тия деца да бъдат благословени. Те сега, нали, ще правят тестове за психотестове за учителите, защото считат, че учители са психични и неустойчиви, а то не е така. А това... Те трябва и за родители да правят. Ама тогава трябва и за родители да правят. А за децата? Ми също. Че не възпитават децата. Ама то трябва да за народните представители. Да се знае какво говорят, какво правят. И така, питайте, ако имате нещо въпроси, защо, за какво, защо така решават. Има един стих. Апостол Петър казва, че водното кръщение, когато приемеме водното кръщение, даваме обет пред Бога за добра съвест. То е така, когато се кръщава възрастния човек. Ама когато се кръщава детето, бащата дава. И не е без значение тая дума. Или кръстника, или родител да каже. Отричам го от Сатана. Отрече ли го от Сатана? Отреко го от Сатана. Съединяваш ли го с Христа? Съединявам го с Христа. Съедини ли го с Христа? Съединявам го с Христа. Това нещо не се повтара в евангелските църкви, защото считат, че е излишно. Но не е излишно. Всека дума е изговорена пред Бога си и възучение. Всяка дума. И затова моето мнение, твърдо съм убеден, родители, кръщавайте децата си, водете ги на църква. Но вие ги водете с вас и им обяснявайте, защото съм пък свидетел на другата страна, те посещават там неделното училище в Евангелската църква, но те деца не са кръстени
и резултатът е много, много малък. Много малък. Знаем, виждаме един след друг, такива деца, наркомани, повлечени по тия сатанински музики, по накичени си детската стая с черепи, кости и какви ли не. Виждаме и виждаме, това са деца, невярващи родители, които са родени от деца в църква. Децата им накичени с черепи, кости. А има предупреждение в Стария Завет, който внася и за нови. Не внасяй никаква мерност в домовете си, не внасяйте никаква мерност. Когато отидете, там пророк Еремия, посланието на пророк Еремия към тези, които вече са отишли в Вавилон, като влезете там, да не ви досуоплашите от техните идоли, от техните богове. Те не са никакви богове, защото нито могат да ходят, нито могат да тичат, нито могат да ядат, нищо не могат. За да ги пренесат от едно место, трябва други, нито имат крака да ходят, а и когато казва се напрашат отгоре, не могат да се очистят от праха си. Камо ли вас да ви благословят? Не могат да ви благословят. И внимавайте да не ви да посекнете и да вземете некакво злато или сребро от тия идоли, защото те са под проклятие и ще внесете проклятие в къщата. Ще внесете проклятие в къщата. И затова трябва много да внимаваме. Съжалявам за толкова много българи, че наблъскали се къщите си с Дан Браун, шифъра на Леонардо, шестото клеймо ли беше. И ние им говорим и те ми жал за тях. И вътре в домовете им проклетят. Децата им пищат, те болни. Те болни, обаче не могат да се разделят с една книга. Или с една бродерия, или с тези, как се казват тия бродерии, дето са картини? Гоблени. Гоблени. Гоблени с разни дяволи, с голи жени, с нена, хей, залепил ги на страната. Абе, върли го това, бе. А това, ама те са много скъпи. Ама здравето ти не е ли по-скъпо? А що са давали пари за такива неща? Що са давали такива пари, като са скъпи? Ами, защо ги давате като стихля? Само цеска на Николай имаше такъв гобен некакъв, вика на къса го на парцали и го изгори. Или го е хвърлил пробнал на парцали го на къса. Другите не, да си съдат. Това са гоблени, те са скъпи. И сега е пламен да ви се сърди за това, което му казвам, но той е болен. Лекарът му е казал, както си ходиш, така може да паднеш и гоблени. Викам, защо бе, какво има? Много, вика, нисък пулс имаш. Викам, колко ти е пулса? 70-80. Е, моя 50, вика ми, Петра, моя пулс е 50. Какъв от 70-ти, като какъв е тоя доктор? И той колко иска, като назад ли да бъде? За какво ти го каза? Да му ти даде някакви лекарства там да се тъпче. Е, да. Намерил е една огърлица, някаква нещо, колие, което имало някакъв Буда, нали там на колието, и той изкъсал Буда и го фърлил там. Забил го в един пъпеш и колието си го държи дома и го дал на дъщеря, на жена. И той сърво не вижда на едно, като се молим за пламен, вижда един Буда.
И му казвам, Павле, това колия има под проклятие. Това е земено или освещавало нека там по Индия. Аз доносих, вика да го осветят там. То е осветено. Махни го от дома си. И ти знаеш колко струва, викам, не знам. 1000 евро. Ама сега ти си болен. Внуците са болни. Майките си чупи кръка. Едно след друго идва. Искам, вика, да дойда, къде ми казва дома. При тебе да се молиме цяла нощ, да спим. Викам, не мога сега, не мога, защото аз също съм с висок кръв и сега поста и съм карам без хляб. И тук за 3 дена бъдих 2 кг. И се чувствам по-добре, по-леко ми е. Обаче през това време трябва да почивам. Не мога... Трябва. Когато не ядеш, не мога да се разправя. А не, аз вярвам, че ако дойда да спа у вас, ще се оправям. Ако не хвърлиш колето, няма да спиш, ако ще еш на Александър Данев. Нали, не става. Защото той, който го е загубил, може да е проклел. Ами аз ви казвам, намери. На един връх бех там, Средна гора, на върха отгоре. Гледам там с видели нещо, огълени циклани. И едно нощче, толкова големо, с най-различни нали, за отваряне на консерви, за това. И викаме, намерих се едно овче, взема го и от тук ми потесе, усетих стоп и го фърлих. Това, дето го е намерил, може да е проклел. За какво ти си? Това го казвам, защото им е много трудно на хората да се разделят с някои идоли, домашни, най-различни. Аз си донесах от някакви чаши такива от Египет с нарисувани там с жълта боя, позлатени уж. Свински, не знам, пирамиди и Господ си кажа, изфърли тия буклуци от къща. И тоя свинц какво е? Той е идол. Идол е. Некъв бог на Египет. Измислено божество, обаче... Ама зад него има бесове. Да, бесовете чакат някъде да си насочи човек вниманието и да застанат там. Да, и да ги да го атакуват. И така е. Ти каза свещеника, бил си на 5-6 години ли, когато някой свещеник казал на майката или на нейната? Да. Човек. А те са те години старча, като в София или на Камарци. Чаквата в Камарци или в София? В Камарци, защото аз на 5 години съм занесен в Камарци, когато съм бил на 5 години и там съм живял до завършите трети. Значи Камарския свещеник е? Камарския свещеник, дедо Никола се казваше. Понеже вече по-голем съм бил, 7-8 години, нямаше като сега лакомства. Като те види Лерът или Вуйчът или некои, те си носиха захарчета, джобовете в кърпичка, извади едно захарче, заповеди, взела ми и подари едно захар. И ние знаме, децата върлено, лено, целуваме ръце, там за да може и подари едно захарче. Обаче целувам ръце на дело Попова, той не ми дава захарче. И аз ги питам, отивам си дома и викам, бе, Поповете имат ни джобове. Защо бе? Еми и други хора, като им целувам на ръка, ми дава захарче, но той го целувам на дело Поп, той не ми дава захарче. Те се смеят. Еми те, той не дава захарче, но той те благославя. Ани благославя, да си ми жив и здрав. И аз изпомням, че като ни срещаше свещеника, ни заговори и каза, мъдър син, радва баща си, глупаве, така за майка си, и ни цитират разни стихове от притчите, и това се набива в главите на децата. Те тогава са като попивател. И се набиват друго в главите, когато се събера там и говорят вицове нещо. Това има си значение общение. За съжаление и на пастири, и на свещеници, аз съм свидетел, от синове, дъщери, нещо,
какво става, не знам. Нали, алкохолици, наркомани, не ги съдя. Но не живе в Библията. Реалностите са на лице. Да, това е истина. Но вижте и в Библията Стария Завет. Синовете на Арон. На Авиоти, кой беше другия. При синове на Арон, избран от Бога, порази там 250 фалшиви свещеници, изби ги с огън ги изгори и тримата, които беха дигнали глава срещу Арон, паднаха заедно в семейство и потънаха в земя. И на този Арон, Надав и Авиум, стават и те свещеници и донасят от негде чуш огън, от некои жертвеник на некои идол. И от тоя жертви носят там и носят на жертвата и падна огън от небето и ги убиват. Синовете на Арон, синовете на Или, свещеник Или, Бог му обещал. Твоето поколение няма да липсва старец и свещеник, който да принася жертва. Но и двамата синове вилнееха, там взимаха без да чакат да се опече месото, без да чакат да обри месото и отблъскат хората от жертвите и Бог прати един болен човек и каза на баща им. Ще умрат в един ден. И двамата Бог ги осъдил на смърт, а от твоя род, твоето поколение, вече няма и да има старец. Аз бех казал, че няма да има да липсва човек, който да принася жертви и който да не доживее до дълбока старост и те ради. Но от сега, заради тия твои синове, защото ти не ги възпитаваше, не ги възпираше, не ги възпираше, а само ми казваше, синове мои, не ме излагайте пред хората, носят се лоши слухови за вас, разумете се, ама ти трябваше ги вразумява. И затова от твоето потомство няма да има вече старец. Твоите потомци ще умират в средна възраст. Разбирате ли колко важно е възпитание? Така че не е само да се създадат децата, а трябва да бъдат възпитани. Трябва да бъдат възпитани. Аз имах един работник, Краси. И беше изключително кропек човек. Другите го направят, той се усмихне и какво искаш? Ей нещо, добре бе, се разбере бе, че иска. Другите кръщат. Прави впечатление. Краси, имам един въпрос. Мислил ли си, коя е причината ти да бъдеш толкова кротък? И той каза, и други хора са ми задавали същия въпрос. Не знам коя е причината. Но аз не съм чул баща ми и майка ми да се изкарат. Майка ми да ми повиши глас на баща ми или той да ми повиши глас. Не съм чул. Е, това е християнство. Много е важно, да. А не само ние сме християни, ние сме православни, ние сме евангелисти. Ама това е християнство земе. И тия деца, и брат, вика ми, той казва, е още един брат, и брат ми е същото мен. Кротък и спокойно. Това е. Така че не се е на християнското съдържание. Бъдете внимателни, защото децата копират. Децата гледат, наблюдават, карат се родите и те копират. И по-малките застават на страната на майката, и като порастат, после на страната на бащата. И те пък се карат заради деца. Много често. Много често. Много често. И главно заради това, към кого слуша повече. Кого слуша повече. И заради власт, нали? Кой да командва. Кой да командва вкъщи. Но и в същото време преживяват всичките тия. Отразява на децата, където живеят такъв дом.
Такова семейство скара скандали, разправи, това се отразява. Отразява се в живота с притеснение на такъв дом. Да? Еми, лошо, че пък, както е при тебе, единия християнин, такъв другия и такъв. И тя жена се старае да го претопи, да стане адвентист. Това си ли да? А те не ги кръщават децата. Вашето кръстено е. Това са кръстени, не. Тя чака да бъдеш от те. Че чака. Тя не дава да се говори. Тя не дава изобщо да се говори. Не дава. А то дали е собственост? То детето е отговорност, а не собственост. Но не го приема. Освен да се моля, не мога да се скри. Имаше един, има такъв случай на сестра ми, някаква приятелка ли беше там, някакъв военен. А детето им е починал. Бащата атеист военен, обаче старува, че се намира в някаква детската детска градина, много, детето много щастливо. И каза на А вижда пак на друго места, други деца, оградени като в някаква телена ограда, мръсни, цапани и той попитал дъщеря си, бе, кой те доведе тук? Той казал, мама, е как тук да ме на майка? Как те доведе? Ами като ме кръсти. А той е забранил, да не посмееш да кръстиш детето. А тя въпреки, че той е заповядал, го е кръстил. И той се събужда пред наставник, абе ти кръстила ли си детето? Абе сега лежи, какво ще ме занимава сега кръстил си, то почина сега, какво искаш от мен? Абе кръстила ли си го бе? Еми кръсти го, да си живе и за Бог да те го кръстил. На близнаците, Васко и Петко, и ги знае, може би, те имаха пред нас, па нещо се разтъзва. Разболява се сестра им и майката е убедена, че трябва да я кръсти. Обаче бащата е офицер, полковник, какъв е бил, и казал, и казал, да не си познал, като става деца, гладни ще ходим. Ще му вълнат и мене, и тебе, и какво ще бе, гладни ще ходим. Обаче майка му каза, аз те го послушах, отидам. Много тежка била болна дъщеря. Кръстихме я, кръстихме ги другите и дъщеря ми се отправя. Да не си по-смел, гладни. И нито гладни са ходили, завършиха си образовали, то няма проблем. Гладни. Но имаш такъв страх по това. Айде сега, няма страх, какво се плаща. Сега има пък да не ни подиграва на ни хората, да не ни се присмиват, че сме вярващи. Да ни се, които са вярващи, нещо не са добре. Ама трябва да понесеме малко. Ми, нали Господ казва да се радваме и да се веселим, кога кажат нещо? Точно така. Когато изговорят каквато и да е лоша дума за това, че ние сме християни, да се радваме. Защото пак, нали православната църква не го приема. Тома Кемпийски има една книга Подържание на Христа. И той така отделни стихове на той негови нали, мисли. И казва, няма такава хула, обида, нещо, най-малко да сте претърпяли заради Господ Исус Христос и той богато да не ви е възнаградил за това. Една сестра в православната света неделя ходеше баба Тодорка, не знам дали на Марина Младенова, майка.
И на празника на Въведение в Огородичко и Бор, не е ли в Рождество? Обаче свещеника претупал на първо службата и тя вика, аз стоя там и го чаках. Но той не излизал от мутара, хората си отидат, той не излизал от мутара, накрая излезе. И аз му вика. Оче, какво направите? Детския празник е Света Богородица, какво претупа на първо? Ама, Стато Дор казва много бързо. Какво бързо? Смутай се, половин часа. Олтара. И каза през нощта, сънувах Света Богородица, че дойде, погали ме по главата така и каза, благодаря ти. Благодаря ти. А какво правят евангелските пастири? Ели Христос, ели Мария. Какво е това? Това уважение ли е? Ние я почитаме, ама не може. Тя не е спасител. Тя не е, ама е родила спасител. Тя го е родила. И заслужава почет. Ако некои хули майка ми или баща, или майката или баща ти ще се радваш, аз ще му кажа браво. И затова вчера в събота, нали една сестра, не знам кога беше, е написала едно стихотворение и говори от името на Бога. Нали? Ето, Чадо или какво казва, аз какво беше там? Господ с вас да бъде. Спаса защо? Благодаря за всичко. Амин. Тези думи. Благодаря. Моите деца също не съм ги кръстила, за което майка ми обреква. Аз съм с водно кръщение от Бебеля в Българска църква. Дядо ми е Цоч Ковачев, не знам дали сте го чувал. Старите баптисти и Христа. Ага, да. Познаваме се с Радка Апостолова. Радка Апостолова, да. Да, и точно много добре ми послужи тази вечер. Ай, но за вас може да е било, си да. Да. Че макар и за десня, те са ми вече, моите деца са на 18, дъщеря ми, сина ми е на 15, аз съм готовица. Никога не е късно. Да, и смятам, че съм закъснявам, но сега вече... Не сте закъснявам, ама на... Така... Да. Ето тук в неделя има служба, може кръщават се деца. Ако баптистката кръща от каса, умелка кръща. Баптистката, да, да. Те не са после в... Дъщеря ми е благословена от Евгений Найденов в методистката църква. От Евгений Найденов. Да, е влезла, но и двамата не са кръстени. Те това се оправдават преди за това перизатните и баптисти, че детето се представя. Ама той по същия начин Иисус е представен. Обаче след това го обрезах. На 8-я ден. На 8-я ден. Какво говориме? А обрезването е равно на кръщение. Да. Е, на 8-я ден. А сега не може. Нали трябва да стане на 18-я. Да. Така казваше партията на 18-я. Ами ако дъщеря... Настоявайте пред майка ви, настоявайте те да бъдат кръстени. Това е майка ми ме упреква, че не искам си с мамата. Майката е съгласна. Въпреки, че дядо ми е старите евангелисти, бил в концлагер и по процеса, пасторския процес, той не е съден, но просто... Как го пратили там? Да, е съден. Вярата и цял живот през комунизма е страдал, нали? Страдал е заради вярата. Да. Но за това просто сякаш Господ ме доведе да чуя това нещо. Сигурно. Което съм го пропуснал. Сигурно. Кръщавайте ги да ги благослови Господ. А в понеделник остава това в 6:30. Да. 6:30. Бог да бъде с вас. Бог да ви благослови и вас и децата. Не случайно да дойдете. Не е случайно. И аз мисля да карам наред там. Ребейте, ама
по-добре е за такива неща да се говори, защото виждаме какво става. Свидетел съм на тези деца, канал на 18-20 години и не иска да си кажа. Те са количество за един пример от Кисара, Баптистка църква, имал дете на колко беше, 5-6 години, кръстен ли? А, как ще го кръста? Той трябва да бъде... Да не би да е вредно? И, да, той ще нещо не ще му случи. Идах след колко години, каза, пак се срещнах същия човек. Кръсти ли си? Ами той не иска. Да. Сега па той не иска. Аз имаше една сестра, тя не знам какво стана на Божията църква и се говореше си на един дух и правеше много дори, ама много турмоз, ама як турмоз. Сма ги гони, ама те излизат двете си дъщерята и райници казва, значи тачка една. Да, и се се молеше за да се молим, да се молим, обаче, обаче страшно, и аз и не става. И аз един ден не попитах, абе ти викам, стига сте това едно така. И тя вика, не, не е кръстно, то там така държат. И викам, ами сега викам, кухме след тя вика, ама той вече не иска. Той само по-развива. На Райна. Райна, да. И що ще иде? Синовете или да има това? Внуки, внуки. А, внуци. Но, и той по сега не иска. Той не иска сега. И от тих по-сва. Да. Е, тогава възниква въпроса, е, къде ти е мъдростта от предишните години, когато казваше, нека стане голям? Къде отива тази мъдрост? Ясно е, че не е Божия мъдрост. А на колко години най-подходящото се? Моля? На колко години най-подходящото се? На 7 години е обратно. Това е... На 8-я ден? На 7, на 8-я ден. Кръщението е кръста на 30 години. Ама това кръщение, Иваново кръщение е съвсем друго. Значи, като размишляваме внимателно и вземаме за пример Исус Христос, той няма нужда от това кръщение. Той освещава водата, за да се кръщава другите. Защо той няма нужда? Не, той няма нужда. Не слиза Святия Дух. И той не иска Йоан да го кръсти. Не, това пример разбира. Йоан кръстител казва, аз имам нужда от теб, ти да ви кръстиш, но той казва да изпълни всяка правда. Защото с това те освещава вода. И тогава се кръщава всички мати. Но това полиция го каза и апостол Петър е в дома на Корнили. И когато Корнили и дома му повярва, заповядва. Всички. Пише там, всички да се кръстат. Тоест и деца. Това значи и деца, и млади, и стари. А сега това пък Божия църква трябва да се кръстат в течаща вода. А вика, когато тъмничният началник на затвора там заведе апостолите в дома им през нощта и пита какво трябва да направя, повярвай ти, спасиш ти и дома. И тогава апостол Павел нареди целия дом да се кръсти, да не би през нощта да се удили на реката. Къде са ги кръстили? Да. Вътре дома са ги кръстили. Ето аз слушах за един процес, за едно еврейско момче, че го е кръстила слугина. Нали, земала една капа, копа. То е било тежко болно. И сипа каната върху детето, и го казва, кръщавам се в името на Отца, Сина и Святия Дух. И след това го изкъпва. И това дете го отравява. Обаче родителите ги нямат, те не знаят. Пораства, повярва, става християнин, Господ си го води. И става католически свещеник. И родителите съдят католическата църква за това, че на сила са го кръстили. Обаче свещениците казват, не сме го кръстили, ние го познаваме, обаче не е кръстено. Той иска тук. Има нещо, има някаква тайна. И тогава тая жена става, тя вече възнат, казва, аз го кръсти. Аз го кръсти. И Бог го е. А той е поставил пред Бога условие, нали Бог да му отговори, дали да се върне превъзите в юдейската вяра и да остане
в католическата и Бог му дава, отговаря му чрез тия условия, че да остане в католическата вяра и тогава, когато разбират, нали, че тая жена му е кръстила, го правят, съгласяват се той да стане свещеник и целият живот служи в католическата църква като свещеник. Кръстила го е, когато е бил малък. Томи, Самуил, болен, лекарите казват, най-много да живее 9 дена. Най-много. Порок на сърцето, хидроцефалия, нема връзка между тънк и дебели черви. Правят му операция между бързо тънките и дебелите черви, но с това положение викат, нема най-много. 9 дена са дали срок. И тогава майката Добринка сънува сън. Кръстете детето и ще живее. А Томи е евангелски пастир. Божията, те не кръщава децата. Обаче той взима детето от Пирогов, това е Пирогов. Те не му го дават, лековия, това дете ще умре. Той каза и по-добре да си умре вкъщи. Ама вие вкъщи нямате системи, няма как да го поддържате. И като ще умре за 9 дена, какво го държиме? Взимат го, отиват на Петър Берон и на някаква православна църква, кръщават го детето, донесоха в дружба. Ние имахме събрания, беше сиво, посивело, посинело, посивело. И аз го попитах, Томи, можеш ли да кажеш това дете, което Господи ти ми даде, аз го подарявам на тебе, както Дева Мария е била подарена на Бог. Аз ти го подарявам. Каквото искаш това направи с него. Той каза, мога, ми направим. Той дома детето дигнал, Господи, това дете, което ти ни даде, аз ти го подарявам на тебе. Направи с него, каквото искаш. И вечерта, първо детето започва да повърши. Карат го в Пирогов. То не е бозало, не е пило, защото не е имало връзка. И се чудат лекарите, откъде излиза тая вода. Повършна вода. А тя от мозъка, нали хидроцефалин. Бог нарежда веднага, сърцето се оправя. Тя е мъж на 20 години, 2 метра. Ето, кръсти го детето, евангелски, в 50-те, нали? Това е пастир на Божия църква в Галерите. Кръсти си детето и от тогава вика, не проповядвам да не се кръщава децата. Ето, оставаш ли и това да проповядваш? Да, па и това да почва да го проповядвам. Не може. Те на някакви как го казват? Моля. Те го казват така, че да... Много хубаво да е на съзнателна възраст. Не, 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 ама нищо не разбираме от това кръщение. Какво разбираме? Какво става? Знаем ли какво става? Тайната си е тайна. Е тайна. Това се казва, че е тайна. Сега аз съм кръстен. Нали, искам да ви кажа, че там средите ви сме, 1500-1600 година, калвинистите, те затова, нали, калвинистите са кръщавали децата си, едни са ги кръщавали като деца, а други са ги кръщавали възраст. И става война между едните и другите, и убиват някои, които са кръстени като деца, па другите убиват такива деца възраст. Но там се е стигнал с тази простотия. Какво е това? Ами глупост. Лукава е измама. Измама на дявола. И понеже аз съм кръстен като дете православно. И съм кръстен и в 50-та църква, като възрастен. Аз се молих. И казвам, Господи, кое от двете кръщенета е законно? И чувам глас от небето. Законно е кръщенето на Петър Цветанов. А като дете ми пише на кръщеното Петър Цветанов.
А тук е Петър Велев. Петър Цветанов е закон. И аз не знам, това е... Ама това е първото. Това е, това е първо, това е закон. Това после се кръщаваш, ако щеш още 10 пъти. Защото някой се кръщава. Като идат в Израел, там пък ги кръщават отново, трети път до реката Йордан. Защо? Защо? А има един, имаше един... беше кръщаван на времето. Кръстен православ, оттам кръстен в методистите, оттам кръстен в пенесията, оттам кръстен в адвента. И къде има църква, той само се мести и винаги го кръщава. И аз като отивам в Божия църква, започнах там да хода, нали, в дома на брат Борис. И той един ден, брат Петре, ти имаш ли водно кръщение? Имам брат Борис и тъмън две. А той вика, а вени на тия кръщенета, къде си кръщен? Едното православното, едното 50-та. О, ние ти кръщенета не ги признаваме. Те са вика необръзани филистинци. Трябва да те кръстим и тук. Като ме кръсте тук, почти да въдбетат и там да ме кръстим. И като казах, те са необръзани филистинци, филистинци на другото събрание дойдеха милиционерите, служиха един катенар на къщата им или изгониха всичките. Сестра ми щеха да я арестува. Не сте прави, не знам кой. Ама кой? И тя се разправя с милиционерите. И им разрешиха да се събират на доктор Лом при необрезаните филистинци. Аз съм казал, сега тук при необрезаните филистинци. Не може да се говори за християни така. Кои са необрезани християни? Антихристите, безбожниците, нали става въпрос за обрезване на сърцата. Обаче тия, които са кръстени, която и ще да е църква, католическа ли. Имаше това свещеник Димитър, който е в Чикаго сега. Едни момичета, 4-5 момичета, искаха той да ги кръсти, защото заминават за Америка и им трябвало кръстелно свидетел. И ме качиха на една кола и отидаха в манастира в Владая. Той там служеше тогава. И каза ми сега, тия момичета са евангелски, искат трябва им свидетелство, кръстелно свидетел. И той каза, не може. Защо? Ами защото едно е кръщението, една вярата, да е не Господ. Вие сте кръстени, какво ще ви кръщава? Ама трябва ли ви... Може го е, това се прави. След като са кръстени, той да още малко молитва и да ги миропомаже и да им издаде удостоверение. Точно така направи. Ей, слава! Това им каза, не мога да ви кръщава. Тогава те му казва, че им трябва кръщелни свидетелства и той каза, мога да ви издам кръщелни свидетелства, но не мога да ви кръщавам, не бъде. Една момента вечета, помазвам ви и ви давам кръщелни. Ама на нас това не е достатъчно. Ама те казахте, че искате да се кръщават. Щом сте кръстили коши. Но по друга страна, вижте, царица Йоанна, която или беше на Йоанна или на цар Борис, жена му не знам как се е казала. Тя е. Тя е Йоанна, да. А тази на... Мария Борис е... Сестра му на... На Симеон. На Симеон. А на Симеон жена му? Маргарита. Маргарита. Испанската. Тя е Маргарита, а тя е Йоанна. Когато са ги венчавали, са поискали от нея да се кръсти православното. Което не е право. Тя е била кръстена в католичка. Тя се е кръстена, да. Но освен ако са и прочели една молитва, както ти казваш, и да се, нали, да я признали за православ. Но тя, ако е била в католическата, би трябвало да е миропомазана и там. Не помазана с елейка, което да. Ние си го правим, а мирото, което е един път в живота. Да.
Но това помазание също православната църква си има значение. Ръцете, палците, да, ръката, помазване. Гърдите, сърцето и така. Добре. Да се молим. Да. Мога ли само да кажа, че имах един сън преди една седмица и колко започнах да мисля, защо не съм в този сън. Значи, петричната брачка, Ванга, където на всички разказвам, че не е от Бога и съм много забравил, мисълта ми, че сънувам, че съм нейния дом. Тя има дом. И аз съм нейния дом. И тя шепа. Шепа, шепа, шепа напред-назад. И някакво дете, някъде от тази, аз се чувам някъде отвън. Плаче, плаче детето. А която? Петричката брачка. Ванга. И ти си нейния дом. Аз съм нейния дом. И почнах да мисля после, после какво беше накрая и като се събудих, аз се събудих, така се събудих, че съм в нейния дом. И почнах да размишлявам това, какво е това сега нещо, където съм дом. И така почнах да мисля, къде съм била на предния деки. Какво съм правила, къде съм била, да, кой съм правила. Да. Сега не знам дали е така и не знам дали от това не казвам. Да, ти добре. Обаче, да. Обаче с весело бе, весело високо това е. Отивах аз на църква и тя отиваше и тя. И тя, ами, така видяхме се, нали, дойде при мен, заговорих и се качих на църква. То беше петъка, там във зъбчето, къде я ходи. И мисълта ми, че тя почна да ме води, да ме дърпа, и към аз не мога силно да ходя до теб, тя, нали, такава една сърка. Защото сме цели имам проблем. Тя ми дърпа за ръката. Сън ли е това? Не, бе, това вече не е сън. Това вече не е сън. Това не е сън, може да размишлявам, защо така съм струвала въпроса, къде съм ходила, колко съм направила, за да имам такъв сън. И там, като отидахме в зъбчето, тя отива там в пълния край, викам, аз се сядам тук на края, до вратата. Тя отиде с някакъв човек там беше с нея, той ги води. Покаяни или ходени там. Тя нали ги води. И даде ми една, един протокал. Протокал тя ми даде, като тръгна на там. И ми върна се, тръгна с него, върна се и ми даде един протокал. И аз помислих си дали да го ям, да знам, бе нещо ми да се подостава да ям. Е, нищо. Нищо не е, нали? Но нищо не е. И си видам, защо ли си цяло? Абе, да не имате нещо на Ванга. Какво да имам? Неква литература за потърна нещо на Ванга. Или ако сте ходили на Ванга и ви е дала нещо, или сте си купили от нейния нейната, да, от трупите нещо. Аз всичко, което ти не си разбрава, търся и чиста. Ама може някъде да е за потърна, не знам. Ема добре да я ви, ако Иво отишъл там и вземал нещо. Има не е ходил. И то стои в къщата ви. Иво не е ходил, но може да има нещо, що да съм го тронувал. И се моля да ме открива. Кажи, кажи, брат. Аз просто искам да обърна внимание не толкова предмета, като някакъв предмет е важен, а отношението на човека и към тия личности, които Лукаве е използвал. Нали. Това е важният момент, решаващия този. Ти можеш да ходиш война с предметите, да се вика да унищожаваш, ама ако има човек, който е привързан към това отношение, към... Аз, например, се удивих, преди години беше това, един човек, с който заедно ходихме на църква, така вярваш, и като стана дума за Ванга, и той като скочи, аз се хванах за главата. С такова явност, те го направлява, че била светица, че била благословение за България и какво ли още не. И ми стана ясно, че той е доста вързан човек. Да. Тъй, че не толкова веща, а отношение. А как го приемаш? А това нещо? Е мерно смъртно. Сега да бъдам. В Езекиил ли беше там, Господ казва, ела, сина човечески, да видиш какво става тук. Едни се кланят там на
на идоли, други се хванат на не знам кой, а пък свещениците са наредили с гръб към жертвеника и сутринта се хванат на слънцето. И затова казва, ще ги изтреба. Ще пращам им мор, глад и меч. И затова ще ги изтреба, защото се хванат на слънцето. А колко хора в България се хванат на слънцето? Колко там по тия Рилските езера? Не си дава сметка какво правят. И сега сме, Господ е ревнив за това, за Банга, Дърво, други еретици, някои. Господ е ревнив и оттам имат проблеми хора. Ами аз искам тая черът, само един интересен съд, да за мен си. Сърво, че на Възраждане, ние сме некъде на Възраждане в десетина души. И там наредени такива душове, нали, отговорят чешми. И каза, всички трябва да се укъпеме там в тия чешми. А при нас имало, между нас, не го познава, аз некъв, но некъв генерал, който дошъл като цивилен, без да знаем ние, че е генерал. И аз му казвам за някакъв генерал, ама не помня името някакъв, имаш такъв генерал на време. И викам, аз познавам един генерал, Димитър Димитров. И той заедно с нас отива да се къпе там на душа. И викам, как се къпа с дрехите, бе? Тия хора имат ли ако седат по дрехите. И започнах да се съвличам и си слагам така на... Е такова нещо, като някаква ограда или като маса. Си ставам дрехите, слагам, слагам. А пък на самия площад на Възраждане, там се къпат хора. Обаче някои често голи са съвлекли. Викам аз за властта на погащета, поне ли. Но съвлекло се до кръста гола надолу с нека панцов век. И влезнах на мокри се. Измих се, но интересно беше, че дрехите ми не са намокли. И като се връщам там да се облеча, няма ми дрехи. Откраднали ми дрехите. И след това някой ми казва, абе, вземи си работните дрехи. И там някакви, като на рафтове такива, наредени, и там гледам моите работни дрехи. Шесте тръби не е в кезото с тия оранжевите, нали има един гъщеризонт оранжев. И е тая, тая муза, не беше тая муза. До него обличам тая муза, обаче оранжевия покъсвам мачка и към, не мога да хода аз така съм. А така да хода по гъщета, не мога да се прибирам. И срещам други хора, там бе, аз имах други дрехи тук работни, бе, къде са ми работите? И къде там са на оня, при оня шкаф, отивам оня шкаф, аз знам съзнанието, че там имам други дрехи работни. Нема ги и тех. И Господи, как ще се прибирам сега? И изведнъж се виждам облечен в една дреха, като полушубка, и надолу, до краката, до тука, до глезените, с някаква бяла риза. Това е отдолу се вижда. И като се видех с бяла риза до краката, викам, тръгвам си, не ме интересува, хората ще мислят, че съм индиец, нали, с това, с шубата и ризата и се прибирам в глаза. Отивам си от дома. Ама викам, да не би Господ да си ме прибера от дома. Тръгвам си за дома. Умихме се там на Възраждане. Възраждане е хубаво. Дай Боже да има Възраждане в България. Дай Боже. Духовно Възраждане. Дай Боже. Но като я видях, събудих се, викам, Господи, понеже казах. Стоян Тинчев пише, трудно дава Господ бялата риза на оправдание.
трудно, защото ние, той я дава лесно, когато повярваме. Когато се покаяваме, когато се почваме пак да я цапаме, а после пак я переме. И така. И малко, като го говоря за другите и за себе си казва, Господи, дали ще ми даде бялата риза и може би за това. И да уверение. И много е отговор. Уверение. Това е било отговор за... Че си готов. Тръгва за дома. 30 години ти вземе, ти си си готов. Готов съм. Белата риза, готово. Да. До тук. И ги виждам, нали, там по индийските филми. От време на време съм погледал по нещо, ама не го препоръчам на хората. Молят се там някакви богини. Не може, това е идол поклон. Индийци. А какво го каза ти в събота? Аз понеже не запомням да кажа на мъжа ми, иска да го кажа, но не попомна. А за това, за Big Brother нещо казва, не е хубаво нещо, че влизат в домовете тези нечисти духове, които така гледат Big Brother. Те са обладани тия хора повечето там. Тих брадър, артисти, не знам какви, и се препират едни и други. И други. Ругаят се, обиждат се. И децата ги гледат и те тия ругат. Не ги глътат, бе. Да. Ето как влизат тия духове. Те си ги глътат. Те са духове. Когато сънуваме, и на мен ми се е случвало, сигурно с всеки е било, да сънува някакво безисходно положение. А, и на мен се е случило. Да. Мисля си, че Господ ни обучава с това, че допуска такъв сън, да стигнем до момента и на сън да кажем, Господи, помогни. Ето ти си извикал, Господи, как, нали, как ще се справя с това, как да се пусва, и си се е намерил облечен стърпи. Да. Да ме успокои. Ей, пито не мирам. Това е. Това е. Решение. Но аз си мисля за тая. Може да ви кроят някакъв капан на мен. Защото с Димчо, където вървехме по тия релси... А, другия сън. Да, той е сън и отгоре двама души идва с някаква вагонетка. Обаче сега вагонетката, сега разбрах си спомни, че вагонетката е като тия по моловете, дето са количките. А, за, и машини са... Не, дето си купуват и ги ставят. Ага. Това... Количките. Колички за продукти. Нали, 4 колета и такава, тя беше такава количка, такава вагонетка. А сега, котарака ми побегна там по етажите и гледам на 6-ти етаж такава количка. От 6-ти етаж, такава количка. И на количката пише фантастика. Тя е открадната. И нещо, тя е открадната или може би гласът нещо да обвинят мен, че аз съм открадната. И нещо, тя е срещу нас, нали, лети. Та количка лети с двама души. Тя не ни удари. Нито Димчо, нито мене. Но е възможно утре да ме обвинят някакви лъжи свидетели. Не се страхувам, нали? И да кажат, ето вижте го това проповедник, откраднал една количка. Колко му е да ми я вкарат вътре в апартамент? Господи, съседи... Господ да ги смъмре. Може някой да я откраднал. Аз ми казвам, защото такива номера са ми правили. С ракията, с мили други работи. Внасят отрова в мазето на баба Гина, а това мазе е мое. Когато ние се нанасяхме, официално, мъже по документи, мъже беше признал моето. И аз му казвам, вземал си моето, а бе нищо е, а да, щипа за ми моето. И аз взимам негото, какво значение, мазе за мазе. Ама те гледат по документи и вкарали отрова в моето, в неговото мое. Еми, той Господ го е промислил по-рано. Господ е промислил по-рано да го накара да вземе моето мое. Да. Да се излагат тия мушени. А в мазето е било пълно с ракия. И да се изяви. И
На мене ме вика Патрик Зарах и казва, имаме информация, че събираш младежите в младост, домът и ги пой с ракия. Викам, откъде имате тази информация? От много сигурно място. И се прибирам аз от църква, отивам си на вратата, баба Гина ме среща. Петре, казаха ми, че има лоши хора, които може да хвърнат сола чалсти лицето на човек и да го ослепят. Но ти това никога няма да го направиш. Ти си добър човек, няма да го направиш. Така ми казаха милиционерите. Ако кажеш, на некои има лоши хора и може да ти хвърнат сола чалсти. Кажи, баба Гина. А ми вика, отварят ми мазето. Аз мазето имам ракия. Взимат по една бутилка ракия и слагат там някакви тъмни течности на мястото на ракията. И аз им се обаждам, попадих се, дойде вика една карулка, един полковник и един лейтенант. Къде е мазето? Ами ето го. Чо е това мазето? Ами мое, е как ще е твое? Еми така мое. Това мазе не е твое. Твое. Не маха си бутилките, вика. На никого няма да казва, защото има лоши хора, ще ти върнат това, докато си ще те опечат. Никого няма, ама тя моли да търпи да го каже. И после една другарка там от партията ме пита на вратата, прибирам се пак. Велев, абе, кое е твоето мазе? Не казвам. Точно така. Кое е твоето мазе? Защо е интересува? Да сложат там бутите. Кое е твоето мазе? Искам, бе, няма да ти кажа кое е твоето мазе. Ама аз па изобщо не го използвам. Нема какво да слагам от мазе. То е вързано е там след една върта. Кажи, брат. Миният път се болихме за мен, освен за здравето. Става въпрос за миналия понеделник, не за събота. Моля Господа най-смирено да открие за работата ми. Кога ще почна, къде ще съм, да ви задавам. Хайде, защото има различни откровения, които се лъжи. Господ да каже истината, защото не може да лъжи. И тук нищо не се даде. Дали се обаче един брат Ясен. Тренч, думата тренч. И аз търкаков. Намери, в модата означава нещо като някаква рокля, обаче дъщеря ми учила английски и казва, че това долу шлифе. Обаче Google казва, че е изкуп. Ето ти изкуп. Изкуп. А повече е дреха. Но тя нищо не ми говори това нещо. Да продължим Господ открие. Еми, да, вися, не се притеснявай, сега можеш да кажа нещо, може да от Бога, може да е. Защо и със сънищата, не всеки сън от Бога. Боле сън, който е даден от Бога, той се помни цял живот. Ето, помня го това преди няколко години, върва там някъде в София къде и минавам една сграда, предела много висока, сигурно 7-8 етажи. И аз тръгвам по вертикала така вървам, добре, Тодор. Свърхъестествено. Върва нагоре, стигна до покрива и спокойно се влезе през един отворен прозорец и вътре ме посрещнаха там. Нали, не помните какво трябва ще ми показах и слезахме един етаж по-дълго. Долу една обаче ремонт, много луксозно направен ремонт и чакат там да се нанесат. Те това съм го сънувал, те съм го приел за работа, че Господ нека ще ме фане така и да, значи, ще му да пендеше и как ще. Ако е воля, да го нали най-смирено, моля Господ да открие, за да не се задължава опозитена му кайя. Ами ще се молим, пак ми казвам, дори видени и сънища някакъв път може да не е от Бога, защото ние сме под влияние. И такива моята леля на баща ми, аз имам няколко лели, 4-5, 3 от страна на майка ми и 3 от страна 6. Лели, от страна на баща. И едната казва, сън, който те притеснява и не ти дава никакво насочване или вразумяване или предупреждение, казвай да си върви с нощта. Да си върви с нощта, не му въобще внимай. И не се занимай с него с такъв сън.
Обаче, ако нещо те смущава или ти дава съвет или нещо, обърни внимание. Защото това така е писано и в Библията. Сън, който не е за вразумяване, не му обръща внимание. Който не е за вразумяване. Аз поне не знам от теб, как съм чул, Господи, ако този сън не е от тебе, изтриви от паметта ми, отиде там, където ти не знам да носи. Да го забрави. Така, молил съм се, обаче това ми остава в паметта. Некои остават, некои неща остават. Нещо невъзможно за мен, Господ ще го направи възможно. И то е ясен, и видението трябва да е ясно, защото обикновено ясен казва, не е ясно, не ми е ясно, ви не го казва. А не го казва, що не е. Ама виждам нещо такова, като не знам какво. Не може да не мога, не го казвам. И аз имам такива случаи. Виждам нещо като някакви телове, като нещо скоро се ми викал за нас. Трябва да викам, виждам нещо, но не е ясно и въобще не трябва въобще. Ето за брат Йордан, по-миналото седмица ни беше, виждам някъде отдалече един като конус, жълто на тъмен фон и си мисля, значи, че това е някъде в Египет пирамиди. Пак се молим, сега тази седмица, миналата седмица, вече по-близко го виждам, че не е който са си е пирамида, такива камъни, той е направен от такова. Но не виждам, че трябва да не прави. И за момент това само за една-две секунди се мерках на нещо с тия лъвовете с човешките глави. И разбирам, че това е пирамида в Египет. И го казвам. Значи то се повтаря за брат Йордан. Има нещо окултно, може би брат Йордан, което не мога обръща внимание. Тук са сигнали с него, че е просто... Да, възможно е. Трябва да се моли Господа да го покаже. Възможно е. Или да е гледал ли нещо некога. Защото обикновено хората казва, ама той е било много дал. Не си го изповядал, там се праща дявола и оттам се промъква. Некога си гледал на карта или на кафе или на нещо, или си участвал в спиритичен сеанс. Некога е го. И оттам той се промъква. Трябва да кажа, участвах, гледах на карти, гледах на кафе, отричам се го, не ме интересува. И се освобождаваш, това е. Ти никой не мате осъди, че си ходил на врачка или на гледач. Аз като се размислих изведнъж, горе с моя Бог, от пива, още какви гръхове сме забравили. Щаден си показва там какво съм снимал, какво съм направил, къде съм ходил, какво съм си приел на етапи с колеги и колежки, етики истории и казва Господи грях. И ми се казва, освобождавам. И не се връща и назад. Той наистина има там цар Давид каза, че неговия грях мисля винаги пред него, но и Исаия, и Еремия, и Езекиил говорят, че Господ нема, ако се обърнете, нали, или там каза, ще ви поръсът с Исоп, ще ви очиста, ще ви измия. И няма да си спомните предишните грехове. А Езекиил казва, и когато ви посета, а пък казва, ще си спомните за всичките си гносоти. Ще си спомните. Както ми се изсвърлени, нали? Да, ще си спомните, не той каза, ще ви припомня всичките ми гносоти. За да се върнете и да се опомните. Да се опомните. И ще ви... На две-три места ми са Езекиил. И като ви измия, като ви очиста, ще ви да нов дух, ново сърце, ще махна каменното ви сърце и ще ви дам сърце от плът. И тогава ще изпълнявате моите заповедани и нареди и така нататък. Но отдолу идва още не стига, но ако, пак има едно. Ако е много важно. Но ако се отклоните и пак се върнете към мръсотиите си, тогава ще ви изтръпят. Тогава няма да има по. Това е за шеста глава, да показва, нали, докле в православната, а в протестантските е докато. Втори път разпъвате Христос, нали, зависи? Ама докле е също, докато вие втори път разпъвате Христос. Един път сте очистени от греховете, след това пак се вършите тия възмути и няма да има проща, вече жертва за грех, ако отново разпъвате Христос.
Ама това се оклеяли докато и дава шанс като блудния син. Да се върнем отново в Господи мил. Господи мил. Добре. Да се молим. Аз само да изобрявам, значи да се молим, Господи, да откри още какви корпоративи животни, да се прави и за мата. И за тогава трябва да ви припомни. Чакай, не, не, нека се, нека се. Удобно ли тези? Удобно, аз иска да... Нали това, какво е това? Е там, където е до девата, са тези които. Тия са болните. Динко Груде, къде е това дошло? А това лищина? Тодорът. Ето и те пише имена. Да. Да се молим за тия хора, нали, които са се предложили. Но има много други, но... Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за тази вечер, благодарим Ти, че ни опази до този момент, живи и здрави. Молим Те, помилувай ни, каквото сме съгрешили, както брат Христо изповяда, от малки деца. Припомни ни, за да изповядаме неща, които сме забравили, ако сме вършили някакви окултни грехове, или сме вярвали на Ванга, или на магиотници, или на други, или на еретици като Дънов и други. Господи, за да се отречем и да се очистим, искаме да бъдем чисти пред Теб. Когато дойдеш, не знаем кога ще дойдеш, да не би да се намериме голи, да не би да се намериме си цапани дрехи. Господи, помилвай ни, смили се за нас. Молим Те за брат Христо, Господи, ето Той желая, да му откриваш Душе Святи и стари неща, където е допускал грешки и е бил в света. Ние вярваме, че Ти вече си му простил греховете и тия неща не трябва да се връщаме назад. Но ако го изкушават някакви неща, тогава моля Те, открий му, за да ги изповяда и остави. Молим Те, Господи, да ни опазиш от всякакво зло. Молим Те да благослови страната ни и народа ни. Молим Те за брат Васил. Молим Те за дома на сестра. Как се казва си? Николинка. Аз се чуда, нали, на брат Иван, или сестра Николинка и нейния дом, и нейния Георги, Господи, освободи го от казарта. Молим за синовете на брат Васил. Молим Те за Иво, Господи, опази го от света, който го изкушава. Мир дай, здраве дай в душата му и дай му сили да се откаже от цигари, от алкохол. Молим Те също така и за Антонет, който е далече в Германия. Бъди с него, пази го, да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Здраве му давай, Господи, и подходяща работа, за да върне заемите си. Молим Те и за сестра Цецка, благослови и нея. Пази я, Господи, ако има някаква или книга, или за някаква врачка или екстрасенска, Господи, или има някакви добри намерения или чувства, че някаква екстрасенска или врачка е била добра, откри, за да бъде разчистено сърцето и освободено. Молим Те за техната снаха, Господи, помилвай я. Говори на сън, Господи, да проумее да разбере, че техното, нейното дете също трябва да бъде благословено и кръстено в името на Триединия Бог. Бог, за да не следи благословение. Благодарим Ти, молим Те за нашия брат. Как се казва, брат, извинявай? Божидар. Благослови него и неговия дом. Бъди с него, ръководи го, пази го. Благослови делото на ръцете му и дай му да намира благоволение пред човеците и пред Тебе, Господи, във всяко място и на всяко време да бъдеш с него и да го ръководиш. Милост за брат Тодор, употребявай го на Божията нива, както и до сега си го употребявал.
благослови него и дъщеря му, благослови всичките му родини. Прибавяй ги към себе си, Господи, спасявай ги. Милост, Господи, и за брат Панчо, помилвай го, благослови го, ръководи го, пази го, да не се отклонява нито налево, нито надясно. Жена му, дъщеря му, баща му, майки му, целия му дом и род, привличай ги към себе си и също те молиме, Господи, за сина и дъщерята на брат Христо, помилвай ги, привлечи ги, милост за брат Господи и Йордан, помилвай брат Йордан, освободи го, ако нещо е вършил, някакъв окултен грах, тия пирамиди има някакъв сигнал, посочи му истината, да не се забърква и да не би оттам да има проблеми с говора и с равновесието. Милост ли на сестра Васка, на дъщеря им, на внучката им, Господи, целия им дом. Молим те, Отче Свети и Праведни, и за моята сестра. Смили се за нея, помилвай я, пази я да не се отклонява. Благодарим ти за чудесното и целия на Румяна, Господи. Тя прослави името ти и е жива и здрава, но скърби ме, че нейния мъж се закорави и не желая да повярва. Молим те да го разтопиш, да промени сърцето и вътрешностите му и да го доведеш до покаяние. Милост и за Тодор, внука на сестра ми, промисли, Господи, да вземе решение, да се узакони с това момиче. Те може би са дали оброк един към друг да живеят заедно. Но е добре, вярваме, че е редно и този брак да бъде благословен. Помилвай, Господи, моите братовчеди, децата на братовчедите и внуците им и прибавяй ги към спасяващите се. Моля те, Господи, опази ми и мене грешника, и ако са ми откраднали дрехите, дано да са тия дрехи, които са захвърляне, ако е това е моята правда, моята човешка правда и мъдрост, не ми трябват такива дрехи. Нужна ми е, Господи, Твоята дреха, която Ти облича всички ония, които на Тебе се надяват и идват при Тебе. Моля Те, укрепи здравето ми и изцели кръвното налягане. Молим Те, нормализирай всички функции в тялото ми, сили ми дай, освободи му това немощен дух. Господи, помилвай ме, сили да ви досмели си. И ако се става количка, о, фантастико, имат някакви намерени, някакви планове, разруши плановете им. Слава да бъде името. Също те моля, ако към Димчо има някакви планове, имат някакви планове, да го пленат, да го отклонат от пътя на вярата, молиме те и за брат Димчо, намеренията на дявол да бъдат съсипани и унищожени. Смили се за Димчо, за майка му, за баща му, Господи, доведи го до покаяние. Молиме те за брат му. Красимир, промисли за работа, молиме те за Гергана, дай съвършено здраве, мир и радост, дай ви душата й и благослови целия ней дом и род. Слава да бъде името ти. Господи, помилвай ни, с нас и в нас остани. И сега те молиме, Господи, за тия люди, които се обадиха, да се молиме. Милост, Господи, първо за това момче Яни, развържи го, освободи го от нападенията на лукавия. Изцели го и помилвай го, Господи. Ето ти даде вече три видения, дънки, таралеж и нещо друго има тук. Молиме те, Боже, благослови майка му тя, Нева Бургас, която се завърне лукавия, да не я отклони, да не забрави Дан Браун и другите мръсоти в дома им, да бъдат изсвърлени от къщата си, от къщата им, за да няма дяволът достъп до това дете. Молиме те за брат Йосиф, Господи, и цари главата му, и цари мозъка му, и тия с
съмнения на лекарите, Господи, да не се изпълнат от Той съвършено, да бъде изцелен и благословен. Молим те за брат Слави, изцели очите му и промисли за работа на съпругата му Руми. Молим те за Сандра, това момиче, Господи, изцели мозъка му. Направиха му операция, ние те молим за съвършено и изцелени. Благодарим ти за подобрението на Мариан, Господи. Това е чудо в живота му, но те молим сега да заякнат глезените колената му и той да може да ходи и да слави името ти. Благодарим ти, че го надигна, да може да се обръща, раните са завехнали. Дай пълна победа в живота му, Господи, и той ще бъде твой свидетел. Господи, смили се за Петя, благослови брат Георгий Теменушка. Чуй молитвите им за това дете и цари очите му, и цари коляното му. Господи, смили се за него. Милост за сестра Здравка, благослови Господи, сина и Петър. Освободи го от лошите компании. Господи, молим те и за другата Здравка, благослови Жори, нейния син и цари. Господи, и освободи го съвършено от заболяването на храносмилателната система. Милост за свещеник Димитър в Чикаго, Господи, молиме те, там са навзимали заеми, обогатили са с тия заеми и ние те молиме да я разкриеш кръвителите и да върнеш парите на църквата. Те не си дават сметка, че има проклятие за онзи, който граби от църквата. Милост за Георги, който има болки в главата, изцери главата ми, премахни болките. Отново те молим за брат Пламен. Изцери го и освободи го от насилието на дявола. Развържи, освободи, изцери майка му и сега, когато и правят, Господи, може би операция, дай силна памет, разбиране и съчувствие в лекарите, операция да бъде сполучлива и костите да зараснат правилно. Благослови Нева, помилвай я, благослови Господи дъщерите им и двамата им зетове, молимите и за внуците им, помилвай Господи децата на Митко, Господи и царития деца. И вразуми майка им да престане да им дава хомеопатични лекарства. Молиме те, благослови целият дом и род на брат Пламен. Господи, молиме те за нашите поплатни роднини, помилвай ги, благослови ги, аз те моля и за Захари и цари, помилвай го и за сина му, освободи го от насилието на лукавия. Молиме те за моята първа братовчетка Анна и цария, укрепи здравето и силите, но най-вече те моля, привлечи към себе си, към теб да повярва, Господи, освободи от комунистическия дух, тя е била цял живот дружинна ръководителка и така са е надъхали, че не може да повярва. Освободи от той дух на Антихриста, слава да бъде името ти, благодариме ти. Молиме те за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Пази ги, Господи, и помагай. Молиме те за България, опази ни от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани. Молиме те, благослови, Господи, църквата си в България. Благослови пастирите, свещеници, владици, патриарха и всички твои люди. Благослови управниците им, дай мъдрост, разбиране, насочвай ги в правия път, да не би да водят България към подводните камъни, където да се съсипе страната ни. Но ако има такива грабители, мафиоти, разкривай ги, изобличавай ги, Господи, издигай достойни синове и дъщери за управници на страната ни. Сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, която
Твоя син, Отче святи и правен, и ни е научил да се молиме, като казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истин, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, бедна, свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някакво видение, изповядайте. За мен, като ме спомена, видях една отзята ли от черна птица? Какво? Птица ли? Птица, птица, нещо като не виждам главата, като орел на черни крила, оттам главата, като някакъв дълъг плюн. Отзята ли от черна птица се отдалечава от мен? Замяваме. Да се маха лъжливия дух. За брат Божидар виждам направен кофраж, така четири платна, все едно като квадрат и една ръчна количка и ситова бетонна. Ами, участва в строежа на Божия дом или на Божието дело. Така разбира. Аз такива квадратни сам че правя основи, ти слагам основи за, за колоните. Брат Димчо, като го спомена, е така отстрани виждам един малък прожектор, ама силно усети така. Просто виждам светлината насочена като това. А прожектор е интересен, че отзад самият прожектор като е и ананасите, един грапов и такова, не знам, като все едно някакъв плод, който свети силно на някъде така. Прожектор свети. Ама само свети, но не... Свети, да, свети на някъде, от ляво, от дясно на ляво свети. Но не виждам какво свети. Това не съм го записал за тебе, поне каза за
Запомни само немощ. За тебе немощ, каза. И си спомни този стих. Исус Христос ми казваше Галилея и проповядваше благовество и изцеляваше всяка болест, всяка немощ. От него е изцелението и силата. Също това може да се. Когато се моли да бъдем помилвани, един баща милва детето си по главата. Милва. За Антоанет. Виждам го в черни свещенически одежди с килимявка на главата. И с много тънки такива очила. Ами свещеник трябва да става. Бог за това го е призвал и изцелил и за това, ама, какво да го прави? Той си мисли, че трябва да говори по-вести с това, що ми говори, нали там, за самомили. Той така си мисли, че трябва да благовества, пък вика се чуда, той дали ще повяда, дали няма, на друг каза, той това си мисли, обаче Бог иска другото. Той това е важно. Какво ни е разказвал по ная притча? Семената се сеят, ама едни падат на едно място, други на друго. Няма какво да, да се смущава дали ще повярва, да не би да си изхъби думата, като благовества. Е да не? Е да не? И сега, ако некои хури, тогава спира. Ама пак трябва да му каже. Пак трябва да му каже, но да знае. Истина, да. Нали? Да знае, че има съд. Така, за Божидар да бъде благословен, един готвач виждам. Божидар трябва да готви. За Тодор виждам един лък, в който е сложена стрела, готова да бъде изстреляна. Да пази. Да те пази Господ от стрелите, а пък ти да не кълнеш. Да не кълна? Да, стрелите. Не, не съм трябвал. Не знам. На къде е насочен лъка? Панчо, на къде е насочен лъка? Просто е така насочен. На панът, изпълен. На къде е насочен? На некъде. Ми показва се лъка с упъната стрела. Това виждам. Само лъка и стрела. Така, за теб, за укрепване на здравето, те виждам да караш колело. Сериозно, да, сериозно. Абсолютно сериозно. Абе, аз вчера минах там през Кубик до вашия калфа и си купих етия 20 лева. С здраве и вашали, че са... За Димчо и семейството му светъл кон. Сила. Там видех две колелата, така сложени, продават се колела. Абе, те на секре са продават. Те на секре са продават, обаче не е да го купуваш. Няма бе, сега ще карам това. Ама може, защо? За този брат лекаря Йосиф, дето оная вечер беше в събота, виждам един робот с човешко тяло, такъв робот имаше в Междузвездни войни, един от епизодите. Да. Абе, дух, такъв лъскав робот. За мен е дух, защото ту му намират вода в главата, после нема вода, после па не знам какво. Ще им кажа, тя ще обади жена. Така, за Петя. Послушание. Няма, това е проблем. Тя не слуша майка си. Не да. Майка си. А как да я благослови Господ, като не слуша майка си? Познаят. Те сега, младите, познаят от родите. За дома на брат Пламен виждам един цигулар в светло облекло, светъл костюм, свири на цигулка. Еми, ви сега, аз имам война. Кой да бъде първа сигурка? Това да.
Има, има го това. Жена му иска телата малко, дъщеря му иска, той е ми хайбал. Като отишли във Франция и вика, първата работа, като пошахме да работиме, и купихме, ма още те са били деца, нали, там са учили френски. И купихме телевизор. И аз искам да гледам новините. Жена ми иска да гледа. От друго, дъщерите искат трето. Викам, Господи, за кого ми трябваше този телевизор? Купихме, а не още един телевизор, още, за да може всеки да си гледа. Купихме кола. Аз искам да отидем някъде на поле, на плайна, някъде. Не, те искат да говорим за Париж или някакъв колегия. И пак разправи. И всеки иска той какво каже. И така, той се молил, молил или е, да, чул глас. Господи, какво да направя, за да има мир в моя дом? Ставаш глух, ням и сляп, и тогава ще. Искам да благодаря на Бога, че като идвах насам, имах два дребни инцидента и Бог ме опази. Благодаря на Бога. За Яни няма нищо. За Иво, да. Едно дърво такова, дъска, подобно е на това, така, с такъв цвят, с един тъмен чеп. И... Да. Чепа е много трудно чеп. Да резам. Чепа е от нещо. Чак, дъргото за обикаля чепа, да. Така се е развивало, че това... Чепа, което е значително, което е трудно, трябва да се преодолява.